Преминаването към еврото е проблем за всеки малък и среден бизнес в страната. Какво се случва с семейните аптеки? Разходите за софтуер и етикети и поддръжка нарастват без да са регулирани, докато цените на лекарствата остават фиксирани. Една аптека като моята, в която управителя работи почти сам, примерно, или придружен с един човек персонал, високо квалифициран персонал, ние отделяме горе-долу в момента 30% от времето си, в което нямаме пациенти, за да слагаме допълнителни стикери. Получихме показно как в магистър-фармацевтите досега са спазвали изискванията на закона и как изглеждат етикетите след последните промени, нововъведение, което им струва около 500 лева. Една семейна аптека с 1 до 3 фискални принтера реално инвестира около 400 лева за доработка на своите апарати, ако има късмет те да бъдат способни да бъдат доработени, за да спазят новите правила. Колеги в Габровска област са платили на всеки обект около 760 лева с фактура, за да бъде доработена тяхната система. Ние имаме годишен абонамент и реално не плащаме за това, но апдейта варира от 400 до 800 лева за малкия бизнес, само за апдейта говорим, който е на софтуера, с който боравим ежедневно. От януари 2026, когато ще се работи с две валути, лев и евро, не само във фармацевтичния бранш, а и във всеки бизнес, където плащането ще се извършва кеш, се очаква сериозен хаос. Всички ние ще бъдем длъжни да приемаме заплащане в двата типа валута и ще бъдем длъжни по закон да връщаме единствено и само в евро, което налага всеки малък бизнес да има два вида инкасиране на суми, съответно сумите трябва да се хранят на две отделни места, съответно това прави два отчета и огромен ресурс в набавянето на този тип монети и дребни пари, които ние ще бъдем длъжни да връщаме. Реално ние сме почти принудени от 1 януари 2026 да съветваме нашите пациенти да плащат с карта, тъй като така риска и бързината ще бъде максимална за всички, което ще принуди всички обекти да се набавят договори с банки и посттерминал и всички пациенти и население да имат сметки и карти, за да правят плащането. Това е почти бич за бизнеса, защото за да спазиш всички правила трябва такъв ресурс и финанс за консуматив, че просто почти печалбата ти се равнява на нула. Малките аптеки настояват за по-активна роля на държавата, за да не останат сами в прехода.